Здравейте, тук са най-големите педали в Майнкрафт. Включително я. Нали знаеш, че клипа продължава, не почва. Да, знам. Така вика, здравейте, тук са най-големите педали, включително и аз. Ема, все пак се знам само аз. Чисто... Значи аз съм приятел Бойко Борисов. Дето не знам какво говоря в момента. Я кажи, деца, я кажи някой от островите ти шеги. Какви устроени шеги? Не знам, сега ги кажеш някакви такива глупави шеги. Да. Оня Дидо така ми се искаше, ама той само бяга и сега. Ти, Дидо, няма биеш, бе. Той бяга, какво искаш? И ти второкласник няма биеш, бе. Той бяга, какво искаш? Абе, човек ли? Ти не мога фанеш, не мога да хванеш човек. Ти бягаш бавно, той ще ти бяга, няма да ти бяга, ми даже ще ходи и ти пак няма мога да хванеш. Еми, за какво да го гоня, той е само... То неговото ходене е по-бързо от твоето бягане. А, така. Браво. Той бяга, аз не съм виновен. Той да не бяга и да бяга, пак няма мога да хванеш. Просто да стои на едно място и да ми дойде, какво ми се опъва тогава. И като знае, че няма го хванеш, то па не ти се опъва. И що да го гоня? Правя, че ми правих операции на краката са. Не съм аз виновен. Да не па ти виновен, той бе. Не. А, така. Тогава. Какво ти е казал Дидо, че па трябва да го биеш? Имам си проблеми с него. Що е по-го защитаваш, да не би ти го биеш, давай, остави се. Питам просто. Имам обсидиан, евент на обсидиан, искате ли? Колко обсидиан? Едно. Колко ти дадох? Едно. Е. Толкова не са, аз тук съм опнат Ако не хора. сте забелязали YouTube фенове, аз съм изключително щедър човек. За разлика от Мирослав. Аз съм щедри човек. Да. Един път ми беше дал цял един дърт. Това е... Няма по-щедър човек от него. Да. Не ми си играе лига, само шибаните инсталации. Ти всичко и... То на теб всичко ти се играе. О, ес! Има вент на диаманти, не знае. В къщата. Да. И сега Геца нещастника ще ги обере като пич. Ми да. Миро седи и си обикаля като Тарзан из дървета. Гледай, той се изпаря, гледай го как тича. Миро, ти малко диамантия се покефиш. Мерси. Мерси за 6 диаманта. Ети, вземи ги бързо. Че ония циганин ще дойде, ще ги вземе като пуша. Да, бе, кобра всички неща на евента. Еми, като не мога ги хванеш. Да, бе, аз съм бил циган. То, човек, преди да ни звъннеш Коки, то имаше някакъв евент в сървъра, дет ми прати. И човек, то не може да вземе нищо, аз обирам всичко, каквото падне. Пускаха енчантнати мечове, диаманти, храна. И аз телефон на градник. Да, и го загуби. Не съм още там. Добре, защото аз ти го дадох. Ако ти го Гошо, ела човек, искам ти дам един специален материал. Ела, обърни са, бе, ташак.